И така, отново дойде онова време от годината, в което тиквичките ни заливат. Миналата година, лятото, имахме доста видеа с тиквички и всички, които са ги гледали, знаят. Сияна не обича тиквички. Днес обаче съм сама, много обичам тиквички и ще си направя едни хрупкави пръчици от тиквичките. Първото, което направих, е да нарежа тиквичките. Второто нещо, много ме мързи. Затова няма да си играя една по една да ги топя в едното, после в другото, а ще видите какво измислих току-що, дано да се получи. Ето ги и пръчиците. Те са доста симпатични. Сега какво ще сложа тук? Ще сложа едно яйце. Разбивам яйцето, ще му капна малко вода. И сега ще му сложа малко брашно, така че да стане едно рядко тесто. Така, ето тук имаме едно редичко тесто. Сега в другата ще сложа царевичен гриз. Тук сега няма как да не си изцапаме ръчичките. И за това правим ето така. Хубаво ги разделяме. Навсякъде да има. И сега по същия начин ръсваме и другото нещо. И сега ги редим. Сега може да не е толкова плътна панировката, ама пък по-диетично ще бъде. Натръшка ги сега ето тук, за да изтинат малко, но и да не се задушават, а парата да излиза отдолу под тази скаличка. И така, ето ги готовите пръчици от тиквичките. Аз доста от тях изядох. Това всъщност е втора доза от киселото мляко с чесъна. Доста хрупкаво. Значи мързеливо направените са по-хрупкави от тези, дето са направени както трябва. На здраве!